И какво става, прекрасни дъвки, от нещо направим един девет матч на CSGO. Да. Сега влезем, той беше почнал. Да, малко ми лапа, но така не. Извинете за това. Да, аз не играх много време. Да, виждате колко съм слаб. Само да, толкова убих. Но някой стреля от някъде. И този. Той сам трябва. Не знам какво става. Ма отгоре. Не съм много сигурен. Да, може да има. Някой. О, да, виждате го. Този много късно го видях. Да, те са много, тук нямам просто никакъв шанс да ги убия. От тук още един, да, двама. Не беше един за жалост. Виждате, този за малко да го убия, но не можах. О, да, това беше добро. Да, още 7 минути има. Тук има един. И ще го убием, ако не са го убили. Да, аз го убих. Уоу. Вижте то, как ще го, по-скоро го убил вече. Да, той си взе... не беше по-скоро. Не, аз кой да стрелям по-напред. Да, тук няма никой. Не съм много добър, но играя някъде от една седмица. Все пак. Да, не сме добре. Ние се чакаме там, те ни бият отстрани, да. Този може да ми уби, защото... Да, лага може да, защото игра на максималните настройки на играта. Чакайте да взема един... той ще е четирията. Да, и сега някой ще почне да коментират много. Еми хора, това е. Да. Вижте, може би сега ще го... Казвате все пак.
И аз ще мога да се... И аз ще се взема, но то... Просто вижте какво става. Аз се чудя кой да удара първо. Да, някой идва там. И това... Оп! Да. Сега ще ги отбием, вижте. Да. Още 4 минути. Това ще се стана тук. И там малко. Уоу, видяхте ли как флекне? Не съм Кения все пак, който знае кой е Кениес. Вижда съм. Как мога да натисна бутона и той ме уби? Танк. И да, той не този му взех. Не, той умря всъщност. Не съм му взел нищо. Ооо, това беше добро. Уоу. Това просто много късно го видях. Сега... Не, уоу. Това хора ме радито да се правят на добри, но всъщност въобще не са. Чакават някъде и вредите само 2 в 1. И този му беше за малко. Да. Не съм от най-добрите да си кажа, но все пак малко от малко. Това са наши. О, да. Ако бях с някакво по-силно оръжие. И да, просто не знам къде беше това. Да, този губихме, но някакъв друг с МК, но би, но сега ще ни завърнем. Да, не можахме. Уоу! Да, колко кила сме направили? 24 и 37 умирания. Тоже искам да... да дадем повече точки. И да, това ще от клипа, защото вече няма време. Ако клипът е харесал, дайте едно повече нагоре и се абонирайте за мен и да, чао!